Отиваме до Еконт, защото са дошли две нови пратки и ми е много интересно да видя какво има. Едната мисля, че е от Златна рибка, другата би трябвало да е от Ботаникъл. Хайде! Май трябваше да взема подкрепление. Сега отиваме към Box Now. Ще готвим суши. Тия врати са много яки. Много ми харесват. Това са им гръзни. Това не е гръзните врати. Точно в Юск има такива, ама са едноцветни и това им е по-плоско. И дойде време да разопаковаме пратки. Ще започнем с пратката от Ботаникъл. Аз знам горе-долу какво съдържа. Мисля, че това отгоре трябва да е термос. Най-накрая успях да го отворя. И както предполагах, вътре има термос. Обаче вижте колко е кют. Много е готин. Тук вътре има такава част, в която си слагате чая. Сега ще ви покажа аз какъв чай съм си поръчала. Ето го и чаят, който аз си избрах. Този е Beauty Tea. Мисля, че в сайта им имаше 3 вида. Този, един, който се пие преди фитнес и един, който е за детокс. Към него има ето тези капки. И сега продължаваме с пратката от Златна рибка. Мале, вижте само как са ми опаковали пратката. Златна рибка са ми изпратили новата серия на Лакме, техния Metal Remover. А сега нека видим какво има вътре. Пратката съдържа 5 продукта, като имаме шампуан, балсам. Това предполагам, че е някакъв вид термозащита. Дам. И имаме продукт, който се използва преди шампуана, който е за хидратация на косата. Имаме също така тук и маска за коса. Колкото разбирам, тази серия е хидратираща. Нямам търпение да изпробвам тези продукти. Прибрах се, изкъпах се и вече умирам от глад, защото абсолютно нищо не съм яла. Сега набързо ще си направим скинкер и след това отивам да ям. Този серум го използвам вече от около 2 седмици. Получих го в една пратка от K-Sisters и съм изключително доволна от него. Много ми харесва консистенцията му. Малко ми напомня на серума на Caudalie.
Сега изчакваме серума да попие. Ако се чудите какво правя в момента, най-вероятно не се чудите, но аз да ви кажа. Си избирам плод за кухня. Още не съм ви водила в апартамента, но съвсем скоро ще го направя. След серума нанасям от ето този крем. Го също го получих с същата пратка от K-Sisters и го използвам също толкова дълго, колкото и серума. Аз по принцип съм голям фен на корейската козметика, но много зависи от продуктите, тъй като имам доста чувствителна кожа и не всичко ми понася. И ми излизат обриви съответно, така че е много важно какво използвам, а тези продукти със сигурност не са агресивни. И като последна стъпка хидратираме устните задължително. В случая ще използвам лип ойла на Dior. Значи не отиваме на вечеря в Бората, в изискан италиански ресторант. Ако се чудите само. Аз се ядосах и изпаднах в 15 кризи, защото не ми се получи аутфита, който исках да облека. И след това, както може да се досетите, кризата. След това смених около 5 аутфита и накрая се получи нещо ето такова, което не знам колко съм щастлива, но да, това е положението. Възможни валежи! То мина, Органа, Катрина мина! Здравейте, приятели! Днес дегустираме Бората на Мила, любимия ресторант. Тя го е препоръчала и тя е причината ние да сме тук. Ако не ви харесва, оплакванията може да отправите към нея. Никола, имате ли вие какво да кажете, господине? Последвайте кой! За 20% отстъпка код Мила. Осветлението е много лошо за снимки на масата. Е, така трябва да стоя. Аз съм Жоро Игнатов и не съм дошъл да правя скандали. Предаваме на живо от Бората, където в момента се развива голям скандал между Чавдар и Никола. Ето едно селф промо, Jules by Eterna. 925 сребро, 18 карата покритие, циркони клас 5А. Сега, значи, дами и господа, показваме ви нашата сигнатур гривна на бранда. Тя е направена от синтетичен корунт камъни. 925 сребро, позлатена с 14 карата злато в 2 нюанса на розово. Напоследък се срещаме само от колата. Обаче, какво да направя, приятели? Отивам на маникюр и съм закъсняла. Имам 15 минути да стигна до там с движението в София. Това е невъзможно! Тръгваме. Тук нещо светлината ни изпържи, хора, после ще трябва да обработвам. Но казано, още не мога да свикна с цветовете на тази камера. Малко ми е странно. Но всичко ще бъде наред. Наистина ми е много забавно да влогвам тези дни. Като стигна в салона, ще ви снимам аутфита ми и ще ви покажа най-добрата маникюристка. Поли! Любимата моя Поли. Зара Мила. За първи път не си харесах нито едно нещо, а това е супер странно.
Ехо. Вижте ми новия пръстен. Jewels by Eterna. Само искам да ви кажа, че си го поръчах онзи ден и за 2 дни дойде. Това е най-доброто. Здравейте! В момента се намираме в Joy Station. Нищо! Покажи на хората как се прави. Давай! Айде! Не беше страйк, но поне беше някакъв вид опит. Spare! Дошли сме на бойлинг в Joy Station, в студентски град. Защото... тъпо. Ти докато разкажеш, аз вече всичко разказах. Защото в Paradise е тъпо иначе. Paradise винаги ме реши на пържени кюфтета. Не можах. Не се виждам, така съм отрязан. Трябва на твоя ход. Ау, Чавдар има най-висок резултат за сега. Какво? Всъщност се оказва, че пистата е крива, иначе щях да правя само страйкове. Вие разбрахте ли как пистата е крива? Малко в дупката.